Въведение в квантовата наука и астрономията чрез помощта на виртуална реалност. Това е семинар, който се предлага на момичетата в началния курс на образование в Австралия. Целта е да се разчупи стереотипа на преподаване в училищата и да се провокира интереса на младите дами. Учихме за космоса, протоните и неутроните и новите видове компютри. Повечето 7-годишни деца са чували за черните дупки, например. Те са във филмите и в онлайн пространството, но никога не сте ги видели в училищните програми. За да преодолее проблема с малкия брой жени, изучаващи природни науки, и да стимулира критично мислене при девойките, инициативата Quantum Girls обучава 200 учители за работа с млади момичета. Имахме коментари като: «О, това е толкова добро! Можем ли да направим повече от това в училище, сър? Развълнуван съм, смятам, че ще бъде много забавно». Програмата вече вдъхновява младите умове. Мислех си, че мога да бъда интериорен дизайнер или архитект. Науката би ми помогнала много с баланса, гравитацията, тежестта и други неща. Ако тези момичета се научат да обичат науката сега, когато се запознават с нея, възможностите им за реализация в бъдеще могат да бъдат безгранични.